Със свои идеи и предложения, които са пуснати за обществено обсъждане, Екоминистерството отново ни навежда на някои размисли. Сигурно ще се появат след време и страсти. За да разсъждаваме в тази посока, имаме телефонна връзка сега с Борис Гаврилов от Българския автомобилен съюз, а пък в студиото вече е и Сергей Ценков от Българското обединение на шофьорите. Първо към телефонната ни връзка. Добро утро, господин Гаврилов. Колеги, чуваме ли се с... Господин Гаврилов, чувате ли ме? Прекрасно. А, чудесно. И аз ви чувам сега отлично. А сега, Екоминистерството има проект, който в момента е пуснат да се обсъжда. От 2021 следва да забрани вноса на дизелите втора употреба, не всички разбира се, онези до Евро 3 стандарт. Сега, очаквам от вас максимално разбираемо да ни обясните как се определя този стандарт, кой го определя, какви гаранции има, че един автомобил, ако е Еко 3, 2 или до 6, както е най-високият, отговаря наистина на него. Та да започнем от тук. Да кажем, че екологичната норма се определя от замърсяването, което се извършва от автомобил. Тази норма има 6 категории. По-скоро има 7 от 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Желанието за забрана е много странно, защото в цяла Европа се движат автомобили от Евро 0. Съществуват. Да не говорим, че има така наречените ретро автомобили. Сега, доколкото разбирам, идеята е да се забрани вносът. Тоест, онези, които са си у нас и които са в движение, едва ли ще ги спрат? Което означава, че ако вие си купите една ретро кола, която не покрива нито един евро стандарт, вие не може да я притежавате и не може да регистрирате в България. А това сигурно ли е? Защото доколкото знам за ретроколите, там режимът е малко по-различен, или бъркам? Ние говорим в момента за екология. Така? Нали говорим за екология. Ако това е така, значи желанието би следвало да бъде следното. Никакъв автомобил над Евро 4 да не може да се регистрира. Под Евро 4 имате предвид от 0 до 4? От Евро 4, точно така. Добре, а каква е разликата в отделяните вредни емисии, ако така го определим най-образно, между стандарт 3 и 4? Да кажем следното нещо. Ако вземем една катализаторна система, която отговаря на Евро 4, и я сложим на автомобил, който отговаря на Евро 0, какво ще се случи? И идея си нямам. Ами, ще стане Евро 4. Говорим за екология. Това, което автомобила отделя при изгарянето на газовете. Тоест, вие ни казвате, че дори да е Евро 6, ако няма катализатор, се тая. Абсолютно. Това означава ли, че автомобила по документ може да е Евро 6, а да не отговаря на никакъв стандарт за еко? Ами, абсолютно е възможно. Значи, имаме 4 тактов двигател с вътрешно горене. Ако той гори бензин, отделя определени вредни емисии. Ако гори дизел, отделя същите. Катализаторната система е съобразена по такъв начин, че тези емисии да се светат до определени милиграми. Да ви питам направо, може ли да се фалшифицира стандарта за определен автомобил? Взимаме един автомобил Евро 6, махаме му катализаторите и той не отговаря на Евро 6. Край. Тоест може. В такъв случай какво ще направим с една такава идея, на такова предложение, съобразявайки се, ръководейки се по тези евростандарти, с оглед на това, че се отказахме да работиме точно по машинациите, които се правят с катализаторите? Сега, всички се хвърляме към така наречените нулеви емисии, нека да ги наречеме електрически коли. Само че електрическата кола, докато произведе тези акумулаторни батерии, тя отделя завода, който произвежда. Отделя повече вредни емисии, отколкото всичко останало. Така че тяхната екология е силно завишена. Има друго нещо. Какво правиме? Защо примерно да кажем стандарта на газовите коли не се приравнява на Евро 6? Говорим за стара газова кола или металова кола. Те си плащат съвсем нормален данък, като се приема, че основното гориво е бензин. Но тази кола работи 95% на метан. Има нулеви емисии.
Тоест пак има един куп неща, които не са съвсем дообмислени. Още повече, че за да сработи една такава забрана, ще трябва и разрешение от Еврокомисията. Как ще го мотивираме? Как ще бъде издадено на такова разрешение? И според мен това е някакъв кьорфишек, който се... Понеже е много модерно в Европа да се говори за екология, решихме и ние малко да поговорим. Да, да, ама в Европа предприемат такива мерки. Имат различни стандарти, които въвеждат, било то с номерата, било то с часовите зони, било то с... Тези норми касаят зелени зони в много големи индустриални градове или в малки общности, които го приемат на местна основа. Като национална доктрина никой не иска да ги забранява изцяло. Това означава да населението отиде на бунт. Първо. И второто нещо. Тези страни, за които говорим, те са производители на автомобили. Ние какво произвеждаме? Тоест там ще сработят други фактори, вероятно и стимули, които ще допринесат за по-лесното понасяне на една такава... Не само това, значи, вижте, когато една държава като Германия иска да забрани определено, иска да защити определена норма, с този закон тя започва да движи икономиката си. Значи производителят на автомобили се старае повече, крайният потребител се старае повече, съответно всички са доволни и щастливи. В нашия случай, ние какво ще купим? Ние ще купим автомобили пак от Германия, значи ще движим тяхната икономика, не нашата. Ето сега ще продължим с подобни въпроси и към Сергей Ценков от Българското обединение на шофьорите. Благодаря ви. На телефона току-що разговаряхме с Борис Гаврилов от Български автомобилен съюз. Господин Ценков, какво мислите вие сега в тази посока? Имаме немалко примери, между другото. Господин Гаврилов сигурно има своите основания и право, но немалко примери в големи градове, включително и не чак толкова големи, в Италия, в Германия, в Испания, включително, които се стремят поне в столиците за определени часови зони, въвеждат най-различни варианти за ограничаване на автомобилите, с което, разбира се, се грижат малко повече и за екологията. Сега, идеята е... при нашите си условия, какво може, какво евентуално ще стане и какво трябва да предприемем, защото очевидно има и известна доза логика да направим стъпки ние в тази крачка. Добро утро първо на вашите зрители. Ами всичко това е един много голям пиар на едни екологични организации, които по някакъв начин трябва да заслужат, така да се каже, средствата, които изразходват. И официално идва от Екоминистерството сега. Екоминистерството е под натиск на разни зелени програми и има някаква програма, която трябва да изпълнява и съответно си прави някакъв пиар. На всички е ясно, че като забраниме на колите, които замърсяват, образно замърсяват, защото замърсителите главните са други, забраниме да, примерно, да минават през центъра. Като минава един километър по-нататък, мръсотията от вятъра пак отива в центъра. Нали? Това са общо взето, да кажем, такива популистки пиар акции, които създават впечатлението, че правителството се грижи за обикновения гражданин. В същото време никой не говори, примерно, за големите замърсители, които всъщност са истинските източници на замърсяване. Е, тук може би е моментът сега да спомена, че очакваме в понеделник да ни гостува бившият екоминистър Нона Караджова, като ще ни обясни пък в детайли еко-аспект. Добре, ще успея по някое време да кажа аспектите на този разговор. А сега конкретно за автомобилите. Добре, хайде да разгледаме отделните варианти. Предлага се опция за спиране вноса на по-старите автомобили, образно казано стари, до Евро 3. Как виждате, какъв резултат виждате ви тук? Аз искам да попитам някой, познава ли човек, който не иска да кара нов автомобил? Защото аз лично не познавам, освен, нали, колекционерите, които споменаха. Нали, всички искаме да караме новия, по-нови автомобили, ако възможност нови автомобили. Не спират да караме нови, просто не спират да. Да, обаче трябва да се създадат предпоставки, за да караш нов автомобил. Нали, както говорихме и за това, че Евро 2, като се сложи подходящия катализатор, стана Евро 6. Но за да сложиш катализатор Евро 6, трябва да имаш предпоставките да можеш да си го закупиш. Тоест, какво се получава? Нали, народа го е казал много отдавна. Слагаме каруцата пред коня и видяла жабата, че подковават коня, дигнала и тя крак. Нали, това е общо взето, което правим ние. За зоните до някъде ни отговорихте. Смисъл въвеждането на зони, местните власти сами да преценяват кога, къде да може PR. Да има ограничаване. PR, но пък
всички добре развити, функциониращи, действащи столици има една такава тенденция, стимулиране на градския... Ето вижте, сега ние развиваме и метрото, градския транспорт, да, подновяваме. Има логика, сигурно няма да го отречете. Има логика да има определени дни, особено с най-голямо замърсяване, било то заради климатични особености, местоположение и така нататък, да се обърнем малко повече към градския транспорт и да поставим автомобилите. Ами да, това пак спада в сферата на създаване на предпоставки. Тоест, когато имаме напълно завършена мрежа на метрото, имаме напълно подменен градски транспорт, както сега в момента внасят вече модерни автобуси, които работят на по-биологично, нали, чисто гориво, тогава вече може да се спуснем в забраните. В момента практиката каква е? Забраняваме, глобяваме и обикновеният човек да се оправя. Всъщност, първо трябва да се създадат предпоставките и чак тогава вече да влезнем в зоната на забраните и на глобите. А какво мислите за контрола, първоначалния при регистрацията на автомобилите в КАТ? Там не е ли логично да се позатегнат малко повече нещата, за да се знае, че ери кой си автомобил, това му пише по документите, пише му катализатор и всичко, и той наистина е изреден това. Ами вие виждате в момента какви безумия се вършат в КАТ, какви опашки са. Представете ли си, ако се затегне още режима, за какво ще става дума? Значи, първо трябва да се получи децентрализация и както на Запад хората вадат документи, номера и всички необходими документи за половин час, в рамките на половин час, а не тук се редат с дни, някои хора се редат, за да могат да си регистрират колата или примерно си вземат книжките и така нататък. Представете ли си, т.е. пак стигаме до там да създадем нужните предпоставки. Тогава вече може, когато създадем нужните предпоставки, може съответно да се затегне режима. Аз съм сигурен, че законово и сега в момента закона изисква да бъдат измерени газовете, за да бъде установено колата колко замърсява и какви емисии. То си е първоначален технически преглед, както и да го погледнем, така всеки се води. Всеки преглед. Нали, пъкат и там отзад, измерват и така. Въпрос е да създадат нужните предпоставки хората да могат безпроблемно, нали, а не с цената на отсъствие от работа, с нерви, с притеснения, разходи финансови, нали, да могат да си регистрират автомобилите. И сегашната уредба, която е в момента, съм сигурен, че покрива тези изисквания, които... За мен всичко това е един пиар. Ама пък от друга страна, ако реагираме на почти всичко, което се предлага, малко сложно ще реагираме нормално, когато всичко е създадено, предпоставките са създадени. Имаме пълна мрежа на метрото, т.е. хората спокойно могат да ползват метрото, което е перфектен превоз, нали, не затруднява движенията. Имаме градски транспорт, който е екологично чист. Т.е. самата глава, образно казано, не изпълнява тези изисквания, защото много добре знаем, че се движат още и каруси. Нали? В същото време обаче искаме от обикновения гражданин да изпълни определени изисквания. Тоест, първо се дава примера, добрия пример, след което на базата на добрия пример искаш и от обикновения гражданин да покрие тези норми, които ти вече си задал като стандарт с личен пример. Съответно, създал си предпоставки за добри доходи. Пак ви казвам, аз не познавам лично човек, който не иска да кара нов автомобил, само че се опира до възможности. Аз като че ли се сещам за един, той тук някъде в студиото, ще го погледна, но това са си вече лични убеждения. Колекционерите, да, ги изключваме. Тоест, далеч сме още от това. Ами, значи, трябва да се мисли в тази посока. Безспорно, съсипваме тази планета. Безумие е това, което се получава, но зимата много добре помните как тенденциозно се излизаше по телевизията и се обясняваше как автомобилите замърсяват града. Ако се поизпразни София, да, това сме го коментирали с ваши колеги. Не, ето сега лятото. Да. Защо никой не излиза и да казва, ето лятото, нали, сутринта в 7 часа е задръстване. Защо никой не излиза лятото да каже, ето не може да се диши и така нататък. Тоест, стигаме до извода, че не колите са замърсителите през зимата, както се случи няколко пъти, а това, че примерно се горят в някои квартали гуми. Нали? Добре, благодаря ви, Сергей Ценков от Българското обединение на шофьорите.